Сега към Варненско. Тежък пътен инцидент в града, който за щастие се размина без пострадали. Автобус на градския транспорт във Варна с 20 пътници, но без шофьор, тръгна на собствен ход, като помете 4 коли. Подробностите от Искра Урумова. Добър вечер. Добър вечер. Намираме се на тротуара, на който допреди минута-две беше злополучният автобус с номер 13. Може да видите, тук е все още един от автомобилите, които са пострадали. Той беше буквално затиснат между автобуса и оградата. Това е много оживено място, а инцидентът се е случил около 15-15.30 часа. Тук има детска градина. От тази страна е втори корпус на Икономическия университет. Много е оживено. Наистина е голям късмет, че няма пострадали. Какво се е случило? Това, което успяхме да разберем от шофьора, въпреки че той не желаеше да разговаря с нас за подробности около инцидента, малко след спирката, която е тук по-нагоре по тази улица, той е спрял автобуса, защото е установил, че има нещо нередно, някаква техническа неизправност, може би. Слязал е да погледне, тогава автобуса е тръгнал. Твърди, че е бил обезопасен, че ръчната спирачка е била наред, но нещо се е случило, някаква блокировка, така се изрази той, е поддала и автобуса с 20 пътници, забележете, тръгва на собствен ход, помита 20 колчета от тези, които са разположени по тротуара, 4 автомобили. Наистина истински късмет, че няма пострадали хора. Тепърва ще се изяснява какво се е случило. Предстои от дружеството градски транспорт да дадат повече информация за това каква е причината и безопасни ли са автобусите. Това е за инцидента, който днес тук се размина без пострадали хора. Слава Богу, Искра Урумова от Варна. Благодарим ти.